Здравейте, приятели! Знам, че съм те смачкала. Така, това е първото ни влогче от нашето пътешествие. В момента сме на летището, имаме още супер много време, имаме един час. Тук всичко е затворено. Всичко. Ето кафененцето. Вижте седалките тук как са ги разделили. Мега гадно. Дори не мога да седна до Ицачо, не мога да залегнеш. В самолета сигурно също сме с дупка по стъклата, но това е хубаво, защото мога да залегна и да спя там. Как се чувствате, господин Лачев, чакайки вашето си пленче тук до брега, лаунджа и кокосчето? Как е? Има ли вкус на сокчетата от Фантастико? Нека и аз да го опитам за първи път. Като ти го дам, сега ще го изпиеш. И искам да кажа, сламката е хартиена между. И студено кокосче много добре изглежда. Не самолета с който се движи. Точно така. Искам да гледам през прозорчето. Ама тя перката е много ужасна. This island is a very small island. You can go around the island by beach 10 minutes. Okay. On the beach by walk. Yep. And this is the main road of the island. We have only 10 beach villas, so these are beach villas. We have 99 motorboats. Okay. В момента сме малко в нашата водна вила, защото и двамата сме леко поизгорели за един ден тук, разхождайки се по плаж, да не сме се пекли кой знае колко. Ето го Ицачо. Сега нека да отидем малко на тераската. Ицо, ти водиш. Ема не се вижда тук на тази светлина. Ето тук пак ще излезем така. Той път нека да покажем и другите вилички странично, които са на нас. И сега ще слезем тук малко надолу по стълбичките, за да видите. Ето така, идваме тук. Ето тук по стълбичките слизаме надолу и тук може да се къпем. Ето това е басейнче. Ето тук вече като излезем от водата имаме душче и като се покачим, ето ме и мен, хей. И тук ни е вратата към банята. Директно влизаш в банята. Здравейте! Банята е доста просторно, доста високо са потълцата. Днес какво правихме? Я кажи как беше закуската. Така, станахме, отидохме на закуска, която беше брутална. Освен, че имаше бюфет, имаше и меню, от което да си изберем какво да Ма си поръчваш, така ли? Поръчваш си меню, както казах. След закуска отидохме при нашия частен иконом да си направим плана за седмицата, защото ние сме си направили една табличка в Excel, какво искаме да правим всеки ден. И той сега ни урежда всяка една екскурзия, която искаме, така че направихме плана, ходихме на плаж, се гмурхме, видяхме огромен скат. Дори не съм сигурна дали се казва скат, ама не мога да кажа, беше толкова дебел. Ма къде е това? На плажа ли бе? На плажа. Мисля, беше по-дълъг от мене според мен и беше така дебел. Я покажи колко му беше окото. Такова кой може. Беше много готино и така. Сега кажи няколко приказки и ти. Сигурите на плажа беше много красиво. Спрахме един хамак. Ама на него въжетата му бяха много широки, на нас не спадаха месата и продуктите. И после ходихме оглядахме, натъпкахме си пак. Сега вече ще почиваме, защото ние само от разхождане покрай острова изгоряхме. Да, изгоряхме наистина, просто където сме ходили до закуска и до обяд. Купих си Пътеката. Имаме да повървим известно време, докато стигнем до плажчето.
да отидем на италианския ресторант. Сега имаме запазен италиански ресторант. Нямам търпение, не знам какво ще ям. Тук всичко е гурме и ти носи ни малки порции. Ама се поръчаш по 100 неща, ако искаш да се поръчаш. Така че гладни няма да останем. И сега ще стигнем края на това. Че се стреснах. Някакви хора изригнаха. Тук свети отдолу и може да се виждат рибки доста често вечер. И ето мостчето, по което минаваме всяка вечер, когато отиваме на вечеря. И сутринта на обяд. Просто така свети вечер. Но е доста готино. This is the best boy ever. Проба. Не си я нацапала. Проба. В момента с цака осъзнах, че изпускаме малко залеза, чакай да го снимам. Нека да разкажем за днескашния ден на бързичко. Какво правихме днес с Иксо? Като цяло пътуването започна с това, че търсихме скатове. От тези големи скатове, където са с черното гръбче и бяло коремче. Видяхме един и идеята беше много тихо да слезем във водата, само че те много лесно се плашат и доста бързо той избяга и го изгубихме. Затова решихме, че ще отидем първо да се гмуркаме с костенурките, защото прилива беше дошъл, така че искахме да изчакаме отлива. И затова отидохме при костенурките. Къде бяха? Коралов риф до един остров. Да. Там се разхождахме, гледахме костенурки и всякакви различни риби. Но в началото не намирахме костенурки. Аз викам, малко се саднах, ама после почна да се визуализирам костенурките. И нашия гайд, нали, така обикаляше, търсеше. Накрая наистина намерихме примерно 3-4 костенурки. Видяхме Немо, приятелката му Дори, видяхме всякакви различни видове риби. След това вече се качихме на лодката и продължихме нататък към скатовете. Пак обикаляхме, бяхме с някакъв супер добър капитан. Той само си кара, изведнъж набива спирачки, спирате и тихичко, бавничко влизате във водата да търсите ската. Така един път видяхме един скат, видяхме го, беше се обърнал, му видяхме коремчето, влязохме веднага във водата и той вече го нямаше. Той за секунди се беше тръгнал просто. След това продължихме пак и намерихме един, който вече успяхме да влезем, да го видим. По принцип, водач ни каза, ако ската идва директно към вас, не дейте да бягате, нали? Не дейте да плувате бързо, някакви такива неща, а то това нещо е огромно. Защото ще го изплащате и повече няма да може да го видим. Да. Но, това нещо беше огромно и естествено то тръгна към мен, директно към мен и аз си се преместих от пътя. И то се стресна. Аз се преместих. Но го видяхме, идваше право към нас с Ицака, бяхме доста близо до него. Може би беше около 2 метра, не беше от тея, където са 5-6 метра. И беше доста готино, все пак си го видяхме. Много се изморихме там, защото го гонихме. В смисъл, те плуват ужасно бързо и всички си дадохме яко зор. Бяхме 6 човека. Много зор си дадохме. Един човек там щеше да каталаса. Той се каза. После като се качи в лодката.
В момента се намираме в един... То не е изоставен остров, по-скоро самотен остров, необитаем, където има само природа. Точно така. И в момента си почиваме под сянката, под терасчето, тъй като сме доста изгорели, не искаме да прегорим. Сега се наслаждаваме на хубавата почивка. О, видяхме толкова много делфини, направо беше много яко. И сега тук се почиваме, ще полежим малко, нямам се идея колко време лежи, трябва да внимаваме да не ни изоставят. Ще поплуваме малко, ще си полежим тук, на кой ще починем. Коя е тази русалка на хоризонта? Виж, брутална. Готово е! Снимам. Давай, Криси! Не го разжурках! Нищо, служи си единия пръст и го раздруси. Айде, като Маркуча на село. Добре, получи се нещо. Чакай. Ето, получи се. Браво, Крис. Тортичка. Шампейн и... Шампанско за Ице. Сега ще ви покажа един морж. Излез бе, морж. Добре ли си? Ето как си цачи се наслаждаваме на залеза. Ау, гърбо ми! Да се наслаждаваме. Ето го нашия морж. Абе, русалка бе! Криси сме на падълбордове. Капани? You go down! И сега Усмивка! together.
Вижте какво направи Цака! Бестис! Пак иска да ме събори, въпреки че 1000 пъти му казах да не го прави, защото ме болят краката, защото тук има камъни. Два пъти поне. Минимум. Аз сама лично никога не съм паднала. Какво правиш сега? Стига! И Цачо падна! Но Крис is stand strong! Тия камъни да те. Да, посмей пък да видим после какво ще чуе главата. Стига! Камъни, знаеш, че е гадно! I don't care! Нека да чуят хората! Колко съм възмутена! Това стана супер яко. Трябва ли да дигам канал, за да ми правиш Това се добре, ще го гледаме и ще се смеем, Криси. Ще го гледаш на Коледа с вашите и ще се много ще смееш. смея! И так сериозна съм! Трябваше да дигна някакво! Стига! Има камъни отдолу присъди! Тръгвам си! Ти не можеш да бъдеш на моя канал. Искам тая, де. Правиш нещо да правиш! Кажете, колко сте огорчена от падането в водата? Не съм огорчена от падането от теб. Като личност. Искам да видите ексайтмента в очите на Ицачо. За малко да ни се провали сънсет фишинга. Да не ходим за риба. Т.е. да не ходим за риба. Но още вали доста тегаво, но все пак се поизчиства. Точно 10 минути преди нас заваля най-тежкият мусон, който сме виждали през животите си. Мусон е вятър, бе, брат. Абе, заваля, бе, брат! Доста тегаво заваля, наистина. Ето, но вече се изчиства небето, даже на там изглежда супер. Естествено, в другите посоки не е толкова приятно. И така ще му написа тази големия дъжд. Бейдвам ли, брат? И цака, нещо не се разбира много с нашите приятели тук. О, някой имал вечеря там. Ето хора, вижте. Все тая, на нас чака да ни пребът фишинга, не ме интересува за вечерята на тия. Ето и Цачо в момента е супер развълнуван чертова. И просто трябваше да заснемем ексайтмента. Ето небето вече е чисто, спокойно. Ще ходим на риба. Няма никакви проблеми. Това е последната ни закуска в нашия резорт. Не се чувстваме унили, изкарахме се страхотно. Вчера бяхме на риболов. Нещо, което моето семейство няма да одобри. Но яйцето се раздаде. Похапваме последния ни обяд тук. Всичко беше много хубаво. Днеска обсъдихме кои са били най-хубавите неща, които сме правили. Едно от най-готините неща беше, че бяхме във водно бунгало. Така и цвици. За мен едно от най-готините неща като експириенс беше гоненето на Манта-Рей, подводния ресторант, абе май всичко да е. Пикник айланда с ивицата, като цяло Манта-Рей беше по-екстремно, казва, просто беше по-изпълнено с енергия. И Цачо, не знам какво, той се прехапа пак. Изпълнено с енергия.
Миленкия. Може би ще завърша влогчето сама, защото не мога да му помогна. Добре ли си? Му е приятно, че правя влогче в момента. Ето как Дъвче и Цачо, понеже малко го боли устата. Секси. Чак се чудя как не съм го взела този мъж вече. Няма нищо, беби. Страхотно е. Скараме се прекрасно. Ето вижте каква е хубава гледката. Просто се насладете на гледката и на Ицачо. Приятели, искам да видите как е по средата на острова. Има зелени пътечки. За да не умираш от жега, когато отиваш от единия край до другия. Ето го нашия Ицуиц с страхотните очуца. Папарапа.